Здравейте, аз съм Маринела. Аз съм Благовеста. Аз съм Радо. Аз Явор. Днес ще присъстваме на тимбилдинг с лека нотка на авантюра. Очаква ни едно нестандартно и наистина вълнуващо приключение. Двата отбора ще се състезават, преодолявайки различни препятствия. И накрая ще завършим с барбекю. Сплотяването на екип от различни характери и личности се оказа трудна, но забавна задача. Освен спортни състезания и игри, можете да се впуснете в търсене на съкровище сред природата. Това вълнуващо и завладяващо приключение ще насърчи работата в екип, креативното мислене, ще подобри координацията и комуникацията между участниците. Творчески и артистични предизвикателства също ще изпитат уменията на групата. Можете да превъплатите екипа си в племе на самотен остров, изправен пред забавни предизвикателства с цел да изградят стратегия за оцеляване. Следващото изпитание е турнир по дартс. И тук отбора на аматьорките няма шанс срещу нас. Я не бързайте, момчета. Преди да започнем играта, Радо ще ни обясни правилата. Екип от лицензирани инструктори и водачи ще ви запознаят с флората и фауната на община Ивайловград, основните забележителности в местността, както и с легендите за нея. Сега идва най-приятната част от нашия тимбилдинг – барбекюто. Красивата природа, чистия въздух и времето прекарано заедно ни сплоти около огъня. Ако искате да преживеете нещо подобно, да сплотите екипът си, направете като нас. Заповядайте в района на Ивайловград. На здраве! На здраве!